Здравейте, приятели на SkyPoint! Намирам се на булевард Стамболийски, където, както виждате, има отново голямо количество асфалт. Между другото, много рядко снимам чак толкова често такива обекти, но тук нещата се случват всеки ден с толкова много промени, че се изкушавам да проследя нещата по-начесто. Обикновено снимам поне веднъж седмично или най-обикновено веднъж месечно, но тук вече няколко пъти снимам през 3-4 дни. Има страшно много различни неща, които искам да ви покажа и за това не пропускам да снимам. Ще мина както обикновено върху цялото трасе, за да може да и вие да го видите. Както виждате, тук вече има поне 2 слоя асфалт. В дясно се вижда, че леглото за релсите вече е направено, а в ляво тротуара изглежда, не знам, почти готов, защото не виждам някакви... Ето тук в ляво се вижда има едно участъче, което трябва да бъде завършено, за да може да се пусне и хората да си го ползват. Това, което веднага ми прави впечатление, са шахтите ето тук долу. Сега ще ви ги покажа и на вас. Ето тези шахти показват нивото, на което ще бъде асфалта. Самия факт, че са сложили вече шахтите и че са ги цементирали, означава, че тук следващите дни ще видим и последен слой асфалт. А щом се появи той, остава да положат боя, въпреки че може и да не видим боя преди пускането на цялото движение, както трябва да бъде, защото тук се очаква да има отново пуснато движението двупосочно, така че не знам дали ще избързат с хоризонталната маркировка и поставянето на боя. Това ще видим след няколко дни, след като сменят и движението и колите вместо да се движат тук в дясно, се изместят в ляво. Виждате и новите стълбове, които тук-там също се забеляза, че са изподрани. Дали ще ги сменят, дали ще ги боядисват. Това ще видим също в следващите дни. Ще мина по цялото трасе, както обикновено, за да видим заедно докъде са достигнали и какво са направили. Ето тук ще опитам да ви покажа и тротуара. Вече има оформени места за пейки, места за почивка. Няколко различни човека ме питаха каква е логиката с тези черни павенца. Честно казано, не мога да ви кажа, нямам идея. Изглеждат ми абсолютно на случайен принцип разположени и няма някаква конкретна причина или логика, по която да ги разполагат. Просто за красота. Има доста вятър, което е леко притеснително. Мисля, че ви показах как изглежда тротуара, така че ще мина отново по пътното платно, за да не стане някой съкатук и да няма да имам възможност да ви показвам отново за известно време кадри. Както знаете, дроновете падат, трошат се, случва се това. Аз лично вече съм потрошил няколко, но това по никакъв начин не ме спира да си снимам и да ви показвам кадрите. Тук виждате и тази временна, може би пасарелка е правилното име. И тук виждам нещо странно, поне тъй като може би пасарелката им е пречела и са оплътнили малко странно тук. Да няма проблем или просто са дослагали асфалт на втори път, нямам представа. Много странно, защо просто не се е махнали. Може би, за да не ограничават преминаването на хората през обекта, но така изглежда малко разпокъсано. Ето къде започва и трамвайната спирка. За нея се изгражда специален остров, който преди това го нямаше, но вече ще го има. Така хората ще могат да спират безопасно и да изчакват трамвая, а колите ще могат да ги заобикалят и също да е безопасно. Въпреки че аз съм голям фен на спирките, при които има физическо ограничение между колите и трамвая, защото както се случва примерно на булевард България, където няколко пъти отнасят спирките, след което сложиха мантинели и малко поограничиха желаящите, но въпреки това те не спират, просто не успяват да стигнат до хората, които са спрели на трамвайната спирка. Ето и тук се вижда, че трябва да оправят тепърва
шахтите, за да могат да положат и последен слой асфалт. Премахнали са асфалта, където трябва да бъдат те. Те първо ще цементират шахтите, след което ще продължат и с асфалтирането в тази част. Тук тази конструкция, която така и не разбрах каква е идеята, но тя се стои тук. Може би ще играе роля в някои от следващите етапи на ремонта. Един валяк, който уплътнява под настилката на островчето. Хубаво е, че слагат сериозна основа тук, защото иначе ще видим потъващи павенца дори и под пешеходния трафик. Не като не сме го виждали на други места. Тук виждам, че вляво са поизостанали с тротуарите. Ще завъртя, за да ви покажа. Тук в тази част те първа имат да ги доизграждат. Предполагам, че ще променят начина, по който преминават пешеходците и тогава ще продължи изграждането и най-вероятно ще преместят и тази пасарелка. Ще видим, ето и къде има тук тези преки перпендикулярни за достъп до пешеходната инфраструктура, която в момента се изгражда. Тук края на острова. Това, което ми е любопитно, е да видя как точно са направили закръгленията на острова, дали ще са по типичния начин или най-сетне са използвали готови елементи, които позволяват закръгление. Ами не са готови елементи, но поне изглежда, че са ги направили малко по-добре и вече са цементирани, доколкото виждам. Не знам кога ще започнат да използват тези готови елементи. Твърде ли са скъпи е въпроса, не мога да отговоря. Тук къде има струпани плочки, тактилни плочки, всякакви цветове плочки. Би трябвало да възстановят и зелената, тъй като в един от предните репортажи ви показах, че бяха отнесли едно дърво. Но да се надяваме, че ще посадят нови хубави дръвчета, а може би и храсти. Храстите винаги са нещо хубаво, защото помагат за шумозаглушаването. По трасето, например по булевард България, има такива. Тук мисля, че до момента може да има някога през годините, но в момента преди да започне ремонта няма такива. Ето тук един поглед към новите шахти, които изграждат. Ще погледна и вътре в тях. Шахтите са направени от малки тухлички. Колкото шахти, толкова и видове шахти и различни начини за изработката им. На някои места са от готови елементи целите шахти. Тук виждам, че ги правят от някакви тухлички. И тук също има липсващо парче от тротуара. Изглежда днес са стигнали с асфалтирането до тук, защото този асфалт ми изглежда пресен. Може би е поставен в последните няколко часа. Имат и още много парчета, за да поставят и втория слой. Но така като вдигна поглед, ми изглежда, че навсякъде е поставен поне един слой асфалт. Тоест тук в следващите дни ще видим поставянето на втория слой асфалт, цементиране на шахтите, след което ще видим и последен слой асфалт, вероятно по цялото трасе наведнъж. Тук е малко по-различно леглото, което правят за трамвайните линии, тъй като тук трамвайната линия влиза вдясно в ухото и ще изглежда малко по-различно, отколкото до тук и до момента. Но това ще видим в следващия репортаж как ще го направят, когато реално изместят и самото движение и започнат ремонта по плътното платно вдясно. Ще мина напред, за да ви покажа и цялото трасе. Тук виждам, че са правили някакви неща по канализацията. Трябва да ги довършат, за да могат да направят връзката с трамвайното ухо. А ето къде е и стрелката, която ще дава възможност за използване на двете трамвайни трасета, тъй като тук има възможност за два трамвая да влязат, един да изчаква, другия да премине транзит тук в дясно през трамвайното ухо. Тъй като вече е 5:30, тук е само охраната и никой не работи на обект. Това, надявам се, видеото да ви е било интересно. Ще стигна до края, след което ще премина както обикновено малко по-от високо, за да видите и от тази гледна точка. Да ги ми харесва този кадър накрая, където показвам парка, защото всичко в момента е много зелено заради дъждовете последните дни и е голяма красота. Може би е малко студено, защото печките там отпред работят. Завъртам и минавам бързо.
С което приключвам днешния репортаж. Надявам се той да ви е бил интересен. Ако това е така, запишете се за канала, за да получавате нотификации при следващи видеа. Ще ви бъда благодарен, ако разпространявате видеята, за да може те да достигат до повече хора и повече хора, които се интересуват от инфраструктура, да могат да се запознаят с случващо се в София, а и не само в София, снимам видеа от цяла България, така че разпространявайте ги. Благодаря ви за което и до следващото видео.